Празничен ретро трамвай ще се движи в столицата до 23 декември. За 8 поредна година организатор на събитието е район Средец. Заради ремонта на улица Граф Игнатиев, атракционната му триса няма да пътува по обичайния си маршрут, а по альтернативен такъв. Тя ще се движи изцяло на територията на район Триадица. Спирките са Площад Възраждане, Площад Македония, Булевард Прага, НДК, Булевард Пенчо 14-ти диагностично-консултативен център, читалище Петър Берон и квартал Иван Вазов. Трамвай ще тръгва на всеки кръгъл час от Площад Възраждане и на всеки 30 минути от квартал Иван Вазов. През работните дни ще се движи от 15 до 19 часа, а почивните дни от 10 до 14 часа. Разходката с коледния ред от трамвай ще е безплатна за децата, но те трябва да бъдат придружени от възрастен средовен превозен документ. Малките пътници ще могат да се повозят, да се снимат с дядо Коледа и да получат подаръци. Трамваят ще направи първата субиколка от 14.30 часа от площад Възраждане.